Здравейте, аз се казвам Иво Озунов и повече от 25 години работя в банковата и финансова сфера в различни държави. Исках да поговорим накратко за въвеждането на еврото в България и бих искал да адресирам страховете на хората относно въвеждането на еврото и защо то е най-хубавото нещо, което се е случило в България за последните години. Подобно на еврозоната, която ни позволява, както вие всички знаете, да пътуваме в различни държави от Европейския съюз без да си показваме паспорта, по същия начин еврото ни дава възможност да търгуваме, да купуваме и да продаваме с различните страни от Европейския съюз, от еврозоната, които са въвели еврото без никакви разходи в това отношение. Въвеждането на еврото има три, бих казал, основни предимства. Икономически, финансови и политически. Да не го забравяме това. Икономически първо това е стабилността на държавата и нисък валутен риск. Отпада валутния риск между лева и еврото, а както знаете, повече от 60% от търговията на България е със страни от еврозоната. Тоест този валутен риск, който в момента съществува, дори при валутния борд, където имаме обвързаност 1 евро на 1 лев и 95 стотинки, той няма да съществува. Другото, което е, България ще има много по-добра ценова стабилност, тъй като ще бъде част от Европейската централна банка и ще използва нейните механизми за подкрепа при различни видове кризи в бъдеще. Ще имаме по-ниски разходи за лихви и за превалутиране. Т.е. сега, когато се наложи да пътуваме някъде в Гърция, няма да трябва да обменяме левове за евро, а просто ще използваме еврото. Няма да има повече тези такси и разходи за превалутиране на лева и на еврото. Също така по-ниски лихви по кредитите се очакват и депозитите, тъй като ще се повиши доверието на международните пазари към България. Също така ще има и повишен кредитен рейтинг. Обикновено държавите, които са част от еврозоната, имат по-висок кредитен рейтинг и по този начин получават по-евтино финансиране. Друго нещо, което е много важно да бъде споменато, чисто политически България ще бъде част от еврозоната, която е един от най-силните банкови съюзи в света. Някои казват, отпада лева, губиме си идентичността. Дори в момента левът е вързан към еврото и нямаме право на собствена парична политика, тъй като еврото и лева са вързани, но има валутен риск. Както други държави, които са решили да приемат еврото, като Германия, която замени марките, Франция, която замени франковете, Италия, която замени лирите, ние също бихме могли да бъдем част от тази еврозона, която би ни позволила спокойно да търгуваме и да има парични потоци и капиталови потоци без разходи в европейската зона. Не на последно място бих искал да кажа засилване ролята на България в Европейския съюз, тъй като България вече ще участва при взимането на решения за паричната политика на еврозоната, което е нещо, към което сме се стремили цял живот. В крайна сметка бих искал да заверя абсолютно всичките и уверя всички хора, които ме гледат в момента, не би трябвало да се страхувате, че еврото ще доведе до промяна на цените и до увеличаване на цените. Ако има нещо такова, то не е заради еврото въвеждането, то е спекулация от страна на търговците, но както всички знаете, държавата вече прилага строг мониторинг и регулаторен контрол за решаването на тези проблеми.